С поздрав и подарък от община Шумен, кметът професор Христо Христов посрещна неколкократните републикански победители в шампионата Млад огнеборец. Ние, шуменци, се гордеем с вас за това, което правите и популяризирате името на Шумен и в България, и в Европа, и в света. За да се получат тези резултати е необходимо много усилия, постоянство, системност и подготовка. Младите огнеборци разказаха на кмета как се подготвят, с каква конкуренция се сблъскват и какви трудности преодоляват по пътя към победите. А директорът на противопожарната служба подчерта, че вече няколко бивши състезатели на отбора са избрали професията. Последните години има голяма приемственост, има и голямо желание деца, които са тренирали млад огнеборец, да кандидатстват за нашата професия. В отрядите на младите огнеборци могат да участват деца на възраст от 12 до 16 години. Станимир е на 15 и в края на лятото ще бъде неговото последно състезание за отбора. Ще ми липсва емоциите, моментите, състезанията. Всичко е неописуемо. Това, което нахъсва е, че представяме града, семействата ни се гордеят с нас, приятели. Освен много работа зад успехите на отбора, стои и основният мотиватор – треньорът. Аз ги чувствам като едни собствени деца, на които постоянно трябва да се обръща внимание, да се контролират, да се полагат необходимите грижи за тяхното възпитание, за тяхното развитие, усъвършенстване като спортисти. В края на май отборът на 9-то основно училище Панайот Волов ще се опита да завоюва трета поредна републиканска купа, за да представи отново България на европейското първенство.